Здравейте хора, аз съм Командор 92 и това е сървъра PIV България PvP. Во, став 4. Чакайте малко. Това е став 4, ние играем тук двамата с него. Само че той са нещо не ги видя. Чакайте да се съпка на меч. Той не е. Той не ме вижда ли? Спасава. Върна след него и му вижда. Че, майко! И сега ще разведа. Явно няма звънне. И не може да звънне. Ще видим. Значи отиваме сега на спаун. Чакайте да докато зарли 5 секунди. Дойде на линия. И ето го спауна. Това е. Участваш ми в клипа. Ко? Участваш ми в клипа. Здравейте, YouTube. И това е джъмпа тука. Сега ще покажа къде почва. Малко че издавам ми паднат. Много видиш. Че го намаля на минимум. Добре. Така победа. Човек, до сега нямаше нищо, звъннах ти, почна да дава джавата. Това е съм не. Кой? Не, тук почва джъмпа. И не знам къде се свършва, не съм го минало. Чайте малко линии, ще така на мининко. Взели си кита. Да. Ето му оформите храна. Човек нафармих 1 стак и 23 паржоли. Аз път 44 такива свински, 44 свински и 44 телешки. Аз имам $2. И момче може ги продадем в шопа. Сега ще раздам малко сартовете. Малард $1. Чайца. Тук са бая варпите. Ето го $1. И тук си купувате, нали, продавате по-точно итеми. Тук глави, дет може да се вземат сам на евенти. И спончи, дет също може да се вземат на евент. Друго, варп. Да. Сега ще видим тук кой има. Аз не съм играл. Варп билд. Той го нямам вече. Може да се чупи отвънка. Как се? Това е битка. Има голяма битка. Че е там? Остай. После. То после е бъднал човек в земята. Това е Warp Event. И тук са картите, нали, като имаш един уред, дет от спауна, идвате точно на евента, точно така беше, с подобни. Подпукаха ма. Ако ти пичи там са пръскат. Как горят. Аз момче сега трепах някой човек. И аз само направя по една битка, че аз съм да раздал Warp ранг. На Warp 3 че има и другите викат ленти, ще ги разгледате. Warp ранг, ето има VIP за 2.40, това кое е? Написа ли в сервера да кажат и на YouTube? Не. 480, Elite, 6 лея, Warrior, 12 лея и Legend, 18 лея. Бати човек. Ние не сме по тази работа така. Да. Те са по 3 месеца. И тук са китовите. Кода, прикатлените. Тук кои команди имат, тук нали, за нещо, ако искате да се енчаните армор. Нали, за 6 лея и protection, full protection,
Sword меч. И той фулка. Лъка и той фулка. Брадва. Там. Брадва, лопата и такова. Е, тук има някакъв с диамантен бронь, ако искаш я го къртим. Фак! После. Ти сега ще умреш. Аз май вече умрях. И лашите на трейд. Там да покажа. Момче, сега знаеш какво стана? Какво? Трейднах с Крол едно такова. Един, какво беше? Едно магма крем за това. За 5 дъма. Ти му даде 5 дъма или той ти даде 5 дъма? Той. Значи това е варп трейд. Бах този педерас бил на малко кръв, а за кой са го нацепили? Их, той е заради ябълка. Малко ще трейдаме. Чуеш ли ме? Да. Сега ще спираш сървъра. Сега почна. Кое е да спирам? Клипа. Отказа сървъра. Меса преди много почнах. Чай така направим една битка. Ако мога да е 100 лак. Момче всека да на спавни и върти големия лак. Това е човек, за който има много построени работи на едно място. Що такова? Защото има много построени работи на едно място. Къде се набавка? Том на дъне, як генич. Момче нямаш награда, а не имаш. Мамо, обувките ми скоро се изхарчат. Аз ще дам минут. И бачи. Малкото диамантия. Вие само, момче, някакъв диамантия почна да ги трепе една следи хора и аз идвам тук и само обирам итемче. И взех нещо ли пак? Ето диамантия човек е малък кръв. Ние още хом нямаме, сам да кажа. Да. После, сега ще тръгнем да се направим. Търсим място за хом. Той това си бил тила, ще я да нацепя. Гледай името. Видиш ли К, английско, българско са, аз съм. И кой друго? Той битка не мога да направим, защото тук всички се прибира, особено аз. И яла така да спре клипа и... Сигурно в мъка портал, Майнкрафт портал повече няма да снимам, защото сървър е спрян. И това ми се за епизода. Чао от мене. Кажа на чао. Чао. И чао.